Привет на всички! Сега ще ви покажа уреда на немската компания. Това е OKM Fusion Light. Това е 3D наземен скенер и метал отрицач. Ще ви покажа какво включва в комплекта. Заповядайте. Може ще отворим самия куфар. Така, първо, ето може да влезете от тази страна, да погледнете. Сега, първо, самия уред идва ето тази сондичка. Това е работната част. Точно с тази част ние правим измерванията, сондата. Сега, понеже това е 3D наземен скенер, той се свързва с специални две устройства. Единият е специален смартфон, където вътре вече има вградена програмата 3D Visualizer. Това е специална програма за обработване на 3D сканирането. Второто устройство е специален ноутбук. Отново имаме вградена последната версия на Visualizer 3D. Сега, освен това като аксесуари, разбира се, идват мишка, зарядното устройство за самия ноутбук. Ценичката на този модел е 9880 лева. Ако имате повече въпроси, може да ни се обадите на нашия телефон. Имаме подробно описана инструкция, както информация за този уред в нашия сайт. Благодаря за вниманието.